Този мъж изчезнал внезапно, докато бягал маратон. Това било невероятно странно, тъй като се случило по време на Олимпийските игри през 1912 година в Швеция, а този мъж, Шизо Канакури, бил най-добрият бегач на Япония. Шизо просто никога не завършил състезанието и никой не могъл да го намери. Това било огромна мистерия по онова време. Швеция дори включила името на Шизо в списъка на изчезналите лица. След като минали години, никой не очаквал Швеция да реши тази мистерия, но те в крайна сметка го направили. Шизо бил първият японски атлет, който някога е участвал в Олимпийски игри, така че имало огромно напрежение върху него да направи страната си горда. В началото всичко изглеждало чудесно, Шизо всъщност поставил световен рекорд за маратон по време на своя олимпийски опит. Но когато бягал истинското състезание? Вижте цялата история, като кликнете на триъгълничето.